Ето как да си монтирате сами табло вкъщи. Целта ви е необходимо табло. Някои видови табла предлагат и шаблони за тях, за да много по-лесно го разчертаете. Ето го и шаблончето. Слагаме на стената. Взимаме си нивелирче, за да може да хванем да ни бъде криво. И чертаеме. След като сме си разчертали шаблона, е време да изкъртиме дупката за него. В случая ще монтираме табло с вграден монтаж. След като сме направили дупката, е време да проверим дали таблото ще влезе на място. Добре сме. Премерваме като дълбочина. Дали сме наравно, да. Сега следва вече самия монтаж. С помощта на гипс. Преди да монтираме таблото, е хубаво да заплакнем дупката, така да обезпрашиме така нареченото. Да може гипса да ни хване по-добре. След като сме обезпрашили, е време да монтираме самото табло. С помощта на мистрия нанасяме от гипса в дупката, в долния край, страни и в задният край. Ще слагаме и на самото табло. При самия монтаж гледате да не объркате посоката на монтаж. Слагаме с леко набутване. Проверяваме с нивелира, дали сме достатъчно навътре. Също така и го проверяваме да не сме го изкривили. В случая е добре. Замазваме още малко отстрани. Всичко необходимо за вашия ремонт може да намерите в всички магазини на Мусю Бриколаж.